Кървава драма в Пловдив. Убиха съпрузи. Подробностите веднага. Здравейте, вие гледате онлайн емисията новини на Трафик ТВ. Аз съм Олга Даскалова. Семейство възрастни пловдивчани са били убити в квартал Смирненски. Научи Трафик Нюз БГ. Съседка от блока се натъкнала на ужасяващата гледка, минавайки край къщата на семейството. В съседство има и малка орехова горичка. Късния следобед започва оглед на полицаи и прокурори на мястото на престъплението. Труповете лежали покрити с кръв. По първоначални сведения съпрузите са застреляни. В момента полиция е отцепила района, а служители от отдел убийства правят първоначален оглед. Според информация на наши източници, убитите са родители на пловдивски полицаи. Те са убити преди няколко дни. Подробности за жестокото престъпление четете в Трафик Нюз БГ. Родители на протест срещу сливане на две училища в Пловдив. Причината – планирано сливане на ОУ Георги Бенковски и съседното – Душо Хаджидеков. Мотивът за готвените действия е, че в ОУ Георги Бенковски има много малко ученици, а другото училище е препълнено и базата му е крайно недостатъчна, за да отговори на нуждите на учениците. Сред вариантите е в едната сграда да се помещават учениците от първи до четвърти клас, а по-горните класове да са в другата сграда. Близо 50 души, родители на деца от 1 до 5 клас, се събраха пред сградата на Общинския съвет в Пловдив рано тази сутрин. Те посрещнаха местните депутати с плакати срещу намерението им да слеят двете основни училища Георги Бенковски и Душо Хаджидеков в едно. Родителите са категорично против сливането на учебните заведения, защото децата ще бъдат преместени в сгради, които са далеч от домовете им, а учителите им заменени с други. Ние избрахме кратката дестинация, за да ни бъде удобно да водиме и да взимаме в първи клас детенцето и след това евентуално самичко да може да се придвижва. Че ходене пеш на сам човек е 20 минути от училище до училище. Темата беше една от обсъжданите на заседанието на Пловдивски общински съвет. Мотивът на местната власт за сливането е финансов. Училището е изправено пред финансов колапс, няма какво да се лъжим. А трудно последните години... А Георги Бенковски посреща нуждите си. Недоволните родители обаче са категорични, че те са избрали именно Душо Хаджидеков за децата си и не искат да им причиняват стрес, местейки ги на друго място. Удар на родителите в гърба, най-вече на психиката и на децата. Не е само това, и нивото ще падне, защото те доста деца ще са махнати от класовете. Това е нашият апел. Не ни взимайте училището на района, нямате право и никой не се допита до децата, никой не се допита до обществеността. Ако сливането стане факт, промените за учениците ще настъпят от учебната 2017-2018 година. След като съветниците гласуваха сливането на двете училища, последва остра реакция от страна на родителите. Както те, така и синдикатите на КТ Подкрепа поискаха оставката на пловдивския кмет заради скандала. Ето още от реакциите на протестиращите и управниците. Или лишавате района ни на децата да имат училище от първи до четвърти клас, или децата ни от... 5 до 7 да нямат според вашето предложение. Значи ние си искаме в нашия район Душо Хаджидеков, децата от 1 до 7 клас си учат в района. Обидена се чувствам. Аз лично се чувствам обидена. Ще си търсим правата, ние няма да оставим нещата така. Нека да им е ясно на тези тук, де душ представлявали народа. Те не представляват никого, освен себе си. Но в случая имахме един много сериозен казус с едно училище, което загива и дори положението е по-страшно, отколкото аз си представих и анонсирах моето изказване. Пловдив не забрани бурките. Общинският съвет днес отхвърли предложението за промяна на наредбата за обществения ред в града. Така носенето на бурки, прокламирането на чудодейни изцеления и агитирането на религиозни събрания остават разрешени. Забулването на лицата на този етап остава нарушение на обществения ред само в Пазарджик. С 15 гласа за, 12 въздържал се и 21 против, общинарите решиха Пловдив да остане толерантен. Според вносителите на предложението, новите рестриктивни мерки са превенция, за да не бъдат допуснати ислямски фундаменталисти в страната. Европейският път е път без бурки, защото пътя на бурките е всъщност този път, който видяхме, че се взриви на летището в Брюксел. Докато туристи в България, те са длъжни да съобразяват с законите в страната. Според мнозинството в Общинския съвет, това ще отдалечи Пловдив от толерантния му път. Освен това, трябва да се чака и национално законодателство по този въпрос. Пловдив
няма напрежение между мюсюлмани и такива християни, и българи, между турци и цигани. Недопустимо е един общински съвет да налага повече ограничения в начина на изразяване на верските убеждения от тези, които закона налага. Това е против закона. Против закона, защото България е най-демократичната страна в целия континент. Така трябва ние да покажем нашата страна. В крайна сметка съветниците отхвърлиха наредбата. Вносителите ще я преработят и отново ще я предложат за гласуване. Шофьор подкара автобус на градския транспорт в Пловдив с 80 км в час. Видеото ни изпрати зрител на Трафик ТВ, който го е заснел в автобус номер 15. Случката се разиграва късно с нощи на Пещерско шосе. Пътниците са притеснили от високата скорост и непредпазливост на шофьора, който видимо нарушил закона. Припомняме ви, че пътната обстановка вчера бе допълнително усложнена заради дъждовете. Локомотив Пловдив няма да получи 200 декара за изграждането на стадион, спортна база и жилища. Нито един общински съветник не гласува днес за даряването на земя за отбора. Земята, поискана от Христо Крушарски, бе за изграждането на спортна база, както и жилищно строителство. Обещаната инвестиция бе в размер на 42 милиона. На трибуната излезе и легендата на Локо Пловдив Христо Бонев, който обясни, че за последните 20 години не е забит нито един пирон на лаута, а сега се е намерил човек, който да инвестира в терените. Така екипът ни видя новините на 17 май. Подробности четете в новинарския сайт TrafficNews.bg. От мен довиждане и до утре! Утре времето ще бъде слънчево. В следобедните часове ще се развие купеста облачност над планинските райони, но валежи са малко вероятни. Ще духа слаб северозападен вятър. Минималните температури ще бъдат между 4 и 9 градуса, а максималните между 16 и 21 градуса.